сцената у нас далеч не е лишена от сексапил. Това се дължи не само на плътните гласове на добре познатите лоши момчета, голяма част от които демонстрират не само завиден талант, но и провокативно гангстерско излъчване. Дамите също умеят да редят рими и това се доказва от следващите няколко примера. Lady B радва от години с глас и неподражаема визия сетивата на родните хип-хоп фенове. Подобно на слънцето, татуирано на коремчето и, тя блести на сцената с екстравагантното си секс-излъчване и неоспоримите си певчески заложби. Чувствам се добре, когато съм посутен, отсича Lady B пред камерата на Music Space TV. А ние можем само да сме благодарни за това. Всичко блести и всичко се движи, когато стане дума за едно от най-скандалните явления в българския хип-хоп напоследък – Рен. В римите си лошото момиче признава, че е арогантна и не и пука, а с визията си определено рискува да разсее публичното внимание от това, което казва. Невъзможно е да сбъркате плътния и тембър, а видели ли сте я веднъж в полицейска униформа? Ще ви се доще да прекарате вечер в районното. Gangsta Productions заситиха глада на българската публика за нещо сладко със своето откритие Карамел. Езикът на Карамел е безкомпромисен, а стилът и разбира се секси. Желаем им много успехи и нека ни радва още с несравнимото си присъствие. Нежната четвъртинка от хип-хоп формацията The Top Stoppers е доказателство, че мацките на българската музикална сцена не се борят на всяка цена за самостоятелна изява. Йоко определено успява да внесе още свежест в и без това достатъчно оригиналните парчета на групата. Очакваме още приятни предложения от тях. Няма как да говорим за дами в българския хип-хоп без да споменем миньончето Анджи. Тя е добре позната на феновете с провокативното си поведение и пикантните си текстове. Тъй като е истинска радост за ушите и очите, ние с нетърпение чакаме следващото им музикално предизвикателство. За нас винаги е удоволствие да следим изявите им, затова очаквайте още за тях и в бъдеще.